Какво намери? Злато. Злато. Кровища. Хуй ми е лизър на 35-та. Геройлата се разплави. Ако искаш да си пусна металотърсач. Имаш? И в телефона има. Има ли? Да. На колко метра? И... Какво го прави това? От магнита ли? От ния магнит за компаса и той има сензор. И ти дава магнитното поле колко. И как да вървиш го... Като вървиш е по-трудно. Не, това му регулираш чувствителността. На колко метра? Еми, на сантиметри, 50 сантиметра напред. Зависи и метал къде. Продължавам да твърдя, че сме в грешната посока. Wrong direction. Първо прикявам си лейка. Това хлапето, виж. Това са тия хора нашите.